Изненадите за 8 март продължават. Всички жени в базата вече са част от мисията на Емил Каменов да спечели сърцето на Гергана. Дори новопристигналата Виктория се впуска да помага на грубоватия романтик, като му подсказва да напише послание на любимата си върху огледалото, пред което тя се гримира всеки ден. Написах там на прозореца, честит 8 март, Кери, къде се гримира? Да. Ама тя ме посъветва Викито. Да го направим и аз го направя. Къде го направи? Е горе в банята. Е там, Гери. Мене, че ме е направо, ще припамна. Ти романтични жести. Мане, кафе и занесох и торта. Кафе и торта. С тортата, торта с цвеки. Цвекенце така вътре, ми такова, от това цвеки. Тя как реагира? Ми събуди се и беше много приятно така. Не трябваше, зарадва се. То е ясно, че се зарада. Някой не съм предполагала, че можеш да направиш такова нещо. Е, има помощ, аз сам няма да мога да се сета. Е, че ви представиш, че в края на шоуто да се събуждате в едно легло. Е, че толкова. Има ли нещо лошо? Само трябва да се сдържите. Е. Да направите... Тука ли бе? Тука не. Тук не. Има толкова... Те да знам, ако не мога да се... Да. Тук нямах какво повече да стана това, да целувам нищо повече. Добре да има целуване. Е, не е така целуване, па ти пък какво си мислиш, мляска? Я да не съм тинейджър от пети, кога за първ път видел момиче. Зарадва ли ги? Пак не негова идея. А? Негова идея ли беше? Не казвам. Ти си помогнала. А? Ти си помогнала. Моли го. Той очаква горкия сега. Покаш. Впечатление. Не съм го виждала още. Закарвай бето се. I can't hide it. You just smiled when you walked by me. Какво си направил? Кво? По стъклото. Това. Какво правиш тия работа? Стига, но добре ми става. Що бе? Какво? Еми... Лошо ли ти е? Не, не е лошо. Ами? Еми, притесняваш ли? Стига, благодаря ти много, но наистина. Само ще се подпаня до така се ръвко. Еми, не, имаш повод за това. Благодаря. Мокра съм. Нормално да си мокра, като си излезна от банята. Какво да го приемаш? Остава там да си седи. Ми остави го да си седи, какво? Ай, не си го изтъркала. Ти ли го написа? Е, а кой? Това си е моя почет. Не вече дали съм ми търкал там. Не, ти да видях, що обърка ли? Обърках. Не, да обърках. Понеже това се счупи, молива, и тръгнах на надоле, скорострелно. И за това не можах да ти догодим това, ама колко съм можал, не съм художник. Разбрах, че съм се разбрах. Е, поне знам, че тази мивка тук се мие, защото и аз се мием тук, затова знам, че това е твоето. Да. О, класен си. Емил Каменов влага всички ловни техники, за да оцели Гергана директно в сърцето. Но това не е единствената цел, пред която е изправен. Всяка седмица участниците излизат на лов, за да набавят провизиите си. Участници, надявам се, не сте забравили, че в картицата разтърсване храната не пада даром от небето. След малко шестима от вас ще излязат на лов и ще се опитат да осигурят храната ви за идната седмица. В набавянето на храна имат право да участват само шестима от вас. Трима може да изберете в този момент, след като го обсъдите помежду си и ви моля да се аргументирате за вашите решения. Започвайте съвета.
кои ще бъдат тримата, които си избирате вие? Евгений, Илия. Жоро, моля. Добре, дайте един по един. Евгений беше първия, защо Евгений? Ще отиде с ножовете, защото е най-добрия на ножа. Нагърнето на нож. Норис, това е най-добрия на планетата. Добре. И се, имате късмет, че се е паднал точно в картица да участва в втория след Чак Норис. А Илиан, какво, с какво ще стреля? Киряче, ти окей ли си? Да, ти да, спрадвата, нали? Да. Ние си избираме сигурен за ножа и другите мъже могат почти всичко. Се разменят. Добре, и третия кой е? Георги, с копието. Добре, повтаряме ги. Илиан, Евгений и Георги са ловците, които са избрани от вас. И какво даде жребия? Добре, сега ще помоля един от вас по желание да отиде в склада и да донесе таблата, с която ще определим останалите трима, които ще се борят за вашата прехрана. Само Вики Джумпорова няма да вземе участие. Или ще теглиш? И Гери, човека, тегли, който е изолиран. Не, няма да тегла. Вие представете, изберете някой от вас, който да тегли. Тегли, Гери. Дай да видим какво пише. Емил Каменов. Между другото, лова е нещо, което трябва много насериозно да вземете, защото наистина много малко храна ще имате, ако не се справят добре овците. Ама ние го взимаме насериозно. И аз много се радвам, че миналия път успяхте. Стискам ви палци и този път доспеете. Само да не сте сменили нещо. Тегли. Христина Русева. Чудесно, не е ли добре? Настрелиш ли добре? На безалкохолни напитки и на някакви гняси, дето не е. Да, там овците ще имат време да се разберат помежду си. Е, това е моето име. Това е Сашко. Изтегли се сама, Гергана. Браво. Поздравявам. Добре, айде още веднъж да повторим овците. Започвам от даните. Гергана, Христина Русева, Емил Каменов, Евгений, Илиан и Жоро. Моля да ме последвате. Облечени ли сте добре? Както казват хората от различни населени места, облякани ли сте добре? Ловци, ето ни вече на стрелбището. Както знаете, всяка от шесте мишени отговаря на определена хранителна група. Мишените са различни според вида на оръжието, с което трябва да бъдат поразени. По същата причина те са поставени и на различно разстояние от мястото за изстрел. Тази седмица правилата на лова са следните. Мишена номер 1 трябва да бъде отстреляна с пушка. Ако успеете да я свалите, осигурявате си месо и риба. От сега трябва да ви кажа, че както в природата живите организми не се дават лесно, когато искате да ги изядете, така и тук мишената ще се съпротивлява. Няма да може да ви ритне, нито да ви захапе, но поне сме й дали възможността да бяга. С други думи, мишена номер 1 е подвижна и можете да стреляте по нея само и единствено, когато е в движение. По втората мишена се стреля с ловен нож. Тя ще ви донесе варива и зеленчуци. Третата мишена трябва да поразите с лък. Свалете я, ако за вас са важни алкохолът и безалкохолните. Четвъртата цел трябва да оцелите с брадва. От нея ще издоите мляко, масло, сирене, че дори яйца. По мишена номер 5 стреляте с арбалет. Номер 5 е посветена на глезотиите. Десерти, кафе, чай, ядки, такива неща. Шестата, последна цел трябва да забодете с копия. Ако успеете, ще си позволите на масата ви да има тестени изделия и зърнени закуски. Имате право само на два опита. Щом приключите, се връщате при останалите и стартира следващия. Жоро, ти си първи. Повтарям ти, мишената трябва да бъде отстреляна, докато е в движение. Първата мишена е за месото и рибата. Край! Това е положението. Слухали го, бе! Браво, бе, Жоро! Трябва да ви кажа, че е оценено точно в средата. Точно! По втората мишена се стреля с нож. Кой е на ножа? Евгений, заповядай.
За малко! Просто не мога да повярвам. Току-що спечелихте варивата и зеленчуците. Третата мишена трябва да бъде поразена с лък. Кристина. 2 от 2 до момента. Първи опит не е успешен. За малко. За наистина за малко, но това е все пак и аут. Предстои много интересна цел. Четвъртата цел, тя трябва да бъде поразена с брадва. Заповядай. Избери си една от двете брадви. Може да стреляш 2 пъти с една и съща брадва. Първи опит не е успешен. Добре. Искам да ви кажа, че брадата е забита с дръжката. Илияне, това беше невероятен късмет. Заби брадата с дръжката. Важното е, че се брои. Сега мишена номер 5, тя е с арбалет. Идем да ги зареда арбалета. Няма да ходиш да го заредиш. Няма да го заредиш. Ти ще заредиш нещо друго по-нататък. Готова ли си? Някой ще дойде да и зареди арбалета или тя ще спее сама? Иване, дай да го зареди. Няма да могат жените сами. Добре, заповядай. Първи опит не е успешен. Много близко беше до истината. Буквално на 5 см. Шестата цел трябва да бъде пронизана с копия. Язе. Емо, заповядай. За копието имаш право да се предвидиш 1 метър напред от масата. Първи опит не е успешен. Изстрел и аут. Край. Успяхте да оцелите мишената с пушката, затова ще имате месо, варива и зеленчуци, мляко, масло и сирене, че дори яйца. Няма да имате безалкохолни и алкохол, чай и ядки, както и няма да имате зърнени закуски и тестени изделия. Ловците се прибраха с половинчат успех. Бяха посрещнати с разбиране, но един от тях не можа да се примири със собствения си провал. Седем! Ще го играете? Тази седмица ще изчистим само това ще. Малко ще поизчистим мъже. Нямаме кафе, нямаме зърни, нямаме сирене. Да, и яйца. Та пак. Как можах да се изложи така? Филма. Като го забием там, тук не мога да го забием. Кога трябва, не го забивам. Кога не трябва, го забивам. Ма ебе майката да ма ебе. Как стана? Първият път не го оцелих. Не го оцелих и втория път, като го оцелих, той не се пръсна веднага. Да. И Иван вика, иначе нали вече едва ли не. Да. И втория опит си го изгърмя, аз му викам, иди виж по-хубаво балона. Той прави така. Супер. Ай, майка му деба. Не можах да го оцеля. Защо не можах да го оцеля? Как така изведнъж не го права?
зеленчуци. Да, и сирене и яйца. И си хранителни продукти имаме, нямаме безобидни. Хляб, алкохол и кафе малко. Пълна шматка. След рекламите в картицата очаквайте. Един твърд ММА боец ще се разтопи. Любов само да изнем, ще закарам на едно специално място. Любов ще да ме притесняваш. Там ще се притесняваш. Този поглед вече не ми харесва.